харесайте това, ако смятате, че атентата не е българин или всякакви такива дивоти. Като пишеш анонимен коментар някъде си мислиш, че си анонимен, а всъщност си много по-идентифициран, отколкото ако на улицата със собственото си лице, нали, представяйки се като себе си, казваш на някого нещо. Страшно, че като стои по-зле от интернет, това нещо. Начинът по който се възприема е начинът по който то съществува в пространството. Като се возиш в рейса, не знаеш точно защо си мислиш за не знам си какво си, но това може да ти е повлияло на реклама. Имам предвид, подсъзнателно със сигурност работи. И имаш нужда от много такава динамична и отворена и честна реакция, иначе ми става много трудно. Медията звънец. Интернет, за съжаление, мисля, че ще е в нас след 10 години, дай ще е 10 или 20, не съм сигурен. Но малко е страшничко, тая технократия само ще се увеличава. Киборзи, такива неща, в смисъл, каквото беше в игричките на времето, се наближава с бесна скорост. Имам чувството, че ще спрем да говорим по този начин, нали, за интернет като нещо изолирано от повечето части на живота ми, то ще е като смисъл все едно да говориш за канализацията или за водопровод, за водата и за общия достъп до туалетна. Някакъв вид свързаност на предметите. Мисля, че голяма част от трафика от интеракциите в интернет няма да са между хора. А ще са по-скоро между разни, примерно автомобили или хладилници и такива неща. Сигурно повече и по-бърз елементарния отговор.